Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днес ще говорим за родителите на 21 век и темата на днешния разговор е: защо моето дете е болно постоянно? И под болно тук имаме предвид настинките, когато му тече нослето, когато кашля, когато има температура, тези моменти, които като родители много добре познаваме. Ако се случва всяка втора седмица и на твоето дете, нека да се попитаме защо. И ще отговорим в тези 300 секунди. Но също така дайте вашите мъдрости, които вие сте изпитали като родител, да споделим с всички в видеото, коментарите на видеото отдолу. Защо? Две са причините. Първата причина е храната, с която храним нашите деца. Особено през зимата, когато пресните плодове и зеленчуци са по-малко и пакетираните храни и процесните храни са много повече в нашата диета, тогава се получават и доста голяма част от проблемите с здравето на нашето дете. Но тук не е толкова трудно. Проблема е, че си казваме, че няма време или че е трудно или че не можем. Напротив, плодовете и зеленчуците много лесно се добавят в диетата на едно дете. Домашната храна много лесно се прибавят в диетата на едно дете. Избягвай захарите, мазните храни, пакетираните храни. Замени ги малко по малко с живот. И това ще даде живот на твоето дете. Виж, когато слагаме тежки и некачествени храни в детето, в тялото на нашето дете, с много химикали, метаболизма на твоето дете е много бърз. И когато има неща, които трябва да се изхвърлят, то ще ги изхвърли много бързо. Не е като при нас възрастните, които метаболизма вече е на друго ниво. При тях всичко е моментално. И когато има нещо да се изхвърли, веднага може да дигне температура, веднага може да има кашлица или течение на нослето, защото тялото изхвърля неща. Не е защото в училището моето дете постоянно се разболява, има микроби, бактерии, вируси и така нататък. Това е почти една на 100% лъжа. Разбира се, има бактерии и вируси, но едно здраво тяло винаги ги държи в баланс. Сега, когато тялото е в физическо напрежение от тежка храна и нездравна храна, тогава е по-слабо от имунна гледна точка. Разбира се, тези вируси и бактерии, които ги наричаме, те са второстепенна част. Те се така взимат надмощие, когато тялото е слабо, а не че отслабват те тялото. Обратен процес е, трябва да помислим на това нещо. Едно здраво тяло не е място за вируси и бактерии. Така че нека да дадем истинска храна на нашето дете, за да видиш каква разлика ще има в неговото здраве. Физическият стрес, това е първата част. Втората част е психологическият стрес. Когато има много стрес в семейството, а тук чертата е много тънка, защото ние като родители си мислиме, че няма или не сме в съзнание, не може да разберем, че се случва стрес. Когато има психически стрес в едно семейство, няма мир, винаги се бърза, няма спокойствие, викане, каране и така нататък. И ние си мислиме, че това е нормално или е станало част от нормалното ни ежедневие. Това афектира детето ти и най-вече имунната му система. Когато имунната система на твоето дете е слаба, разбира се, ти можеш да си отговориш само на това, което се случва. Разбира се, тези вируси и бактерии, които всъщност създават тези настинки, които наричаме, те тогава се влизат през прозорчето, така да наречеме, и се възползват от възможността на едно тяло, което е с по-слаба имунна система, което е под психическо напрежение. Мои скъпи родители, твоето дете е уникално, има уникално телце, има уникален живот в него. За да има настинки и постоянно да се случват тези детето ми е болно, както го наричаме, или постоянно е с настинка и е едно дете, което постоянно се разболява, има причина. Или е физическа, това, което слагаме вътре в неговото тяло, или е психическа, това, което се случва в околната му среда, в къщата, в живота, в който живее. Така че и в двете неща имаме възможност да ги променим. Едното, разбира се, да подобрим храната, а другото да си кажем искрено, чакай малко, какво правя? Имам ли усмивки? Мога ли да усмихна малко? Мога ли да го прегърна? Мога ли му дам обича на моето дете? Да видиш каква магия прави на имунната система на твоето дете. Мои скъпи приятели, да бъдем родители на 21 век е едно уникално нещо, но и идва с неговите трудности, разбира се. Аз съм Алекс Ю, удоволствие да ви вдъхновявам да живеете един живот, който наистина се заслужава. Изпълнено много здраве, щастие, радост и значимост.
До утре, скъпи мои родители и приятели, много обич. Чао!